Здравейте, аз съм Надя и днес ще ви покажа как да сложим брокати върху нашия маникюр, така че направим красиви форми. За да направим конкретният маникюр, който ви показах преди секунда на снимката, са ни необходими от тези бели разделителни лентички за френски маникюр. Най-лесно става като се отделят с пинцета и се положат по възможно най-старателния начин върху нашия нокът, така че отгоре да остане един полумесец и долната част да остане по-дълга. На котрето слагаме черен лак за ногти, също както и на показалеца и на палеца. Върху безименния пръст и средния пръст ще сложим този приятен виолетов лак. Като, както виждате, тъй като той не е кръмообразен, може да се наложи да сложим и втори пласт, даже и трети. В случая това вече са два пласта от този лак, като докато е все още мокър, премахваме белите лентички, така че да остане тази приятна извивка. От удълпане се вижда естественият нокът. Следващата стъпка, която предприемаме, е да матираме. Не е маникюр, матирането става с Golden Rose ногти, като и от него нанасяме два пласта лак с ногти, тъй като искаме нашия лак да бъде издържлив. Ще използваме брокати. Както виждате в случая, единият рилов, другият е черен, така че ги направим на кръст. С тънковърха четка и прозрачен лак нанасяме самата формичка на дизайна, който искаме да се отпечата с брокат. И ако нямате от брокатите, които се подтапят в самото кръстче, а имате от тези, които се поръсват вас, просто поръсвате. И броката остава върху прозрачният лак. По този начин той не се залепва към матирания лак самия брокат, премахва се с четка за рисуване от ватрило, така че не можем да махнем всичките брокатени парченца. И това упражнение се повтаря и на безименния пръст. Ето по този начин един елементарен дизайн на елементарен лак за ногти се превърна в нещо красиво. Същото може да го направим върху черният лак за ногти. В случай изборът ми на лилав не беше особено подходящ, но все пак вярвам, че ще ви хареса. Може да сложи просто по-светло или просто да промени нещо в камерата. Надявам се, че този дизайн ви харесва. Ако е така, оставам на ваше разположение в социалните мрежи, където можете да ме последвате и не забравяйте да се абонирате за канала, тъй като съм подготвила нещо много специално.